Фундация такава добранща. Идеята бе да говорим за основните християнски добродетели, как християнин следва да носи кръста си. Но тъй като започнахме с дискусията, проведена през седмица, чували се гласът на християнина, първо ще насоча вниманието от и на там. След като се организира такава дискусия, значи има проблем. Това проблем се съществува, както съществува църквата. И въпросът за това как точно да говорят християните на света винаги е стоял, още от апостолски времена. Така че не измисляме някаква нова, принципно нова тема. Повода беше една годишнина, която ни отбелязваме на портала православие.bg. Преди 10 години стартира този сайт. И това все пак беше някакъв повод да рефлектираме, да помислим за това... За човеността. Да, за човеността, за стила на говорене, за това какво се е променило през последните години. И всички тези рилящи се въпроси, институционалния глас на църквата от една страна, гласа на църквата в един общ план, за това, което всеки християнин е длъжен, както казва апостола, да дава отчет за своята надежда.